Скали яко, аз тия пожарът по един ред и не се плаща. Разкотил ми по-плаща. Това за човек ще му пустим и това в новинската група и следващата акция ще се включи. От това го избързах са. Е, нищо, те са да но да ги разкотелят за нова година, за утре да имат хората. Това е най-важно. То са, знаеш, какво ще му да има за нова година. И вече там, като те са детски тренинг. Но те и хора карат от явно. И след това имаме фестивал. Как ще го проведем, не знам. Сурва ли? Не ми сурва. А те на домакинство носят ли? На домакинство. Кое? Носят ли вода? Не. Значи даваме по кварталите. Тук къде е? С меса, пекалите с питейната. За сбирток толкова. Машини сте!
Това е. Браво. Да. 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 Да.